3, 2, 1. Какво излезе тук? Дай да видиме. Какво има? Семенlager, Basic Training. Виж тук какво има. Може да прочетеш това. Един стих от Библията. И така бдете, защото не знаете нито деня, нито часа, в който човешкият син ще дойде. Матей 25:13. Тук има още един стих. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, така че където съм аз, да бъдете и вие. Йоан 14:3. Ще видиш какво има друго, още някои неща да четеш. Тук виждам пролетен лагер, готов ли си, Basic Training, тинейджърски лагер. И тук още нещо пише. Какви изненади ще ни очакват през новата 2024 година? Бог ни е благословил с хубави изненади и преживявания през изминалата година, за който сме много благодарни. Защото знаем, че Бог има добри мисли и планове за нас, може да сме в очакване на най-доброто. Нека да сме готови с всички изненади и преживявания, които Бог ще има за нас. И да не забравим да сме готови за Неговото идване. Готов ли си?